Мики Маус Пинка ли? Кой Пинк? Кой Спинка там? Кой е това? Кой гуши Слънчо? Айди пеем песничка да Спинката. Тау, тау, тау. Ишка, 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 ишка. Пинк, пинк. Спинка ли? Айде да ви го с одеяло. Туч, тав, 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 тав. Мики Маус ще става ли Мики Маус? Айде и Мики Маус да става. Тав, тав. Няма да сме на памперса, в девойко. Оставете се, аз снимам. Вие снимате. Добре. Ето чучил е. Чучил е Мики Маус. Кой чучи? Кой чучи? Ето, мамо, дай да помогна. Бипи, бипи. То на Вуйчо. Ето. Слънчето чучи. Искаш ли одеяло? Кой Нани? И друг кой Нани още? Оти. Дип. Нан. Да Нани ли Слънчето? Айде Спинка. Слънчето Спинка. Пак. Тихо, тихо. Да ляга. Да ляга Слънчето. Не пипай там. Слагай го да ляга да Спинка. Пинк. Слънчето Спинка. Пинк. Айде ги завием с одеяло. Нан. Да стават ли? Туч. Мамиш. Пинк. Слънчето Спинка ли? Тук. Тав. Шунч. Кой гуша е Мито? Бип. Айде гуши Мики Маус. Гуши, айде Нани Мики Маус. Нани. Пей му песничка, мамо, да Нани. Нони. Гуши ги, мамо, люши и глюши. Гуши ги, мамо, да нанат. Тав. Ето го. Нанка ли пее им песничка? Нани ли Мики Маус? Шум. Тав. Туч. Пани. Няма да падне. Мама. Пани. Мама. Какво прави Мики Маус? Мики Маус има ли ушенца? Ушенца. Какво са това? Отички? На Вуйчо.